Приемните на здравните центрове в Сърбия са пълни с пациенти, които се оплакват, че страдат от вирус. Почти никой от тях обаче не знае точно какъв е, тъй като не се правят рутинни тестове, освен за COVID. Най-често им се поставя диагнозата грипоподобно заболяване. През първата седмица на януари в страната е имало малко повече от 8500 такива пациенти, а през следващите дни почти 10 000. Броят им сега също се увеличава. Този брой е очакван. Когато го сравним с същия период на миналата година, можем да кажем, че е на сходно ниво. Това означава, че сезонът има обичайното си протичане. Сега можем да кажем, че най-доминиращият вирус е грипът. Въпреки, че новата епидемична вълна беше очаквана, последиците от нея можеха да бъдат смекчени. Според министъра на здравеопазването от Даница Груичич, решението е в маските и вакцинацията. В края на септември миналата година страната се е здобила с повече от 360 хиляди дози тривалентни и 4 валентни вакцини срещу грип. Според властите най-подходящото време за гражданите да ги получат е преди началото на сезона, но допълват, че дори все още не е късно. Що се, тича, а, вируса, грипа, значит... Що се отнася до грипния вирус, възприемчивостта е обща и всеки може да се разболее. Независимо от призивите на институциите и лекарите, гражданите не проявяват интерес към вакцината. Взехме по-малко от 400 хиляди дози. До сега са използвани около 300 хиляди, което е 5% от населението. Вакцината бе дадена на хората над 65 години, които са в риск. Останалите обаче не са вакцинирани. Всяка година епидемичната вълна достига своя връх през февруари. Така е не само в Сърбия, но и в други европейски страни, където ситуацията е подобна, защото, както казват експертите, вирусът не признава административните граници.